Мой разказ. Анита, секирата. Вярно или напротив? Професоре, хайде. Тръгва и викът ни. Главният ни вика. Какво, пак ли с тези ембриони? Грях си правим. Макар че в медицината няма грях. Всичко е в ръцете на Бог. Ние само помагаме. А правили сме бизнес, обиждат ни. Но все пак трябва да се живее. Без пари как се живее? Толкова много сме учили, толкова много знаем. Ето сега, защо ли продължаваме да изпълняваме поръчките на големите, на силните на деня? Удължаваме им живота. Присаждаме костен мозък, сменяме изцяло кръвта и то на определено съсловие от хората, богоизбраните. А това също е пари, много пари и отговорност. Опасна работа. Ние ли сме тези, които решават кои да живеят, кои да умрат? Определено, тези, които държат човечеството в ръцете си, трябва да са здрави, да живеят дълго и да са имунизирани от опасните вируси на планетата Земя. Сега пак ли ще говорим за нелечимите болести? Та нали си ги знаем лечението им. Хайде, идваш ли, ще гласуваме параграф ли, списък ли, кои лекарства за нелечими болести да бъдат пуснати в фармацевтичната мрежа и за кои хора. Кои важни особи, държавници, милиардери ще имат право на процедури за удължаване на живота. Знаеш за сега начинът е с присаждане костен мозък от бебета. Просто казвам. Но защо ли нашите ни карат да се съгласяваме с тези тяхни решения? Двамата професори минаха по тесния коридор тунел и се озоваха в голяма зала с кръгла маса в средата. Бяха закъсняли и се наложи да се извинят. Вие двамата съгласни ли сте с прилагането на определени лекарства, лечения върху обикновените хора и това върху управляващите света, хората с пари и власт, известни личности? Не е въпросът само в парите. Всеки човек дава мило и драго за здравето си, за живота си. Няма как. Нали за това не извикахте? Може ли без нашите подписи? Има и други професори и специалисти, но щом нас сте избрали, каза Гезев. Ще бъдете материално обезпечени и семействата ви за дълги години напред. Добре, само че какъв вариант ще последва, ако самите ние се разболеем и лечението ни се окаже неефикасно? Ние работим с тия химикали. Или просто трябва да изчезнем? Попита Печов. Имате и ще имате застраховки, на които всеки обикновен човек би завидял. Професор Печов погледна професор Гезев и се разбраха с поглед. Бяха поставени натясно. Изобретенията са техни все пак. Потопили са се в тази мътна вода и няма излизане. Остава да се отдавят или да изплуват, за което се искаше смелост, късмет, не само пари. След час всичко свърши и двамата напуснаха залата. Много им дойде. Защо ли се бориха толкова много с тези вируси, болести, а и лечението им? Прииска им се да избягат, но къде и как? Бяха вързани с документи, договори. Пък и мислиха за семействата си, за децата си. Когато стигнаха до яхтата, професор Гезев се качи сам в нея. Професор Печов тръгна пеша по брега. Светът е голям. Океанът също си помисли за миг и се сбогува с приятела си под предлог, че ще разходи по брега на въздух. Сутринта слънцето огряваше Кея и нищо не говореше за нещастен случай, за удавник или нещо подобно. Само очилата на професор Печов се бяха заклещели между два камъка, а безжизненото му посиняло тяло проснато до тях. Вълните се гониха и сякаш се шушукаха. Истинските умират. Истинските умират. Откриха от неговото изобретение лекарство, висока доза, инжектирано в тялото му. Случаят беше обявен като нещастен случай, удавник. Професор Гезев просто беше изчезнал.